Започваме с нещо красиво, защото Ивето Алова ще бъде знаменосец на България на церемонията по откриването на 31-те летни Олимпийски игри в Рио де Жанейро. Церемонията е на 5 август, така че света ще може да види красотата на българският спортист. А иначе националният ни трибагърник ще се развее в Олимпийското село този понеделник. Григор Димитров излиза на централния корт в Торонто срещу Шаповалов не по-рано от 3 часа след полунощ българско време. Роджер Федерер обаче пропуска не само Олимпиадата, но и остатъка от сезона. Рафаел Надал също под въпросителна за Рио, тъй като не е възстановен от контузията на китката, която има. Новак Джокович пък ще бъде с нов треньор на Олимпиадата. Президентът на Българската федерация по таеквондо Слави Бинев на път за Рио пред гонка каза: обещавам на Олимпиадата през 2020 да имаме поне 2 квоти и поне 1 медал. Над 100 руски спортисти са получили забрана да участват на игрите. Томас Бах каза: МОК трябваше да вземе трудно решение, но няма вина за нищо. Самия руски президент Владимир Путин привика на среща министър-председателя, министъра на отбраната и ръководителя на Федералната служба за сигурност, за да иска обяснение кой е виновен за допинга. В същото време бившите заселници на земите, върху които е построено Олимпийското село в Рио, отказват да напуснат. Президента на МОК Томас Бах лично на място се запозна с проблемите, които съпътстват качеството